Познат като сложен и привидно екстравагантен дизайнер, Кристиан Лакруа изненада и се представи в една по-различна светлина, когато показа своята колекция на тема Атлантика, изпълнена с водни цветове и ефирни материи, наречени от някои много усмирени и практични. Това не е всичко. Колекцията излъчва уверена изисканост, която е класика. Това са само част от коментарите на световните медии във връзка с колекцията Прет-а-порте на Кристиан Лакруа за пролета и лятото на 2008 година. Важно е да се отбележи, че в последните няколко колекции дизайнерът непрекъснато се завръща към шапката, като към култов дамски аксесуар, търсейки в неговата наклоненост и асиметрия ново и различно звучение. Една финна игра с класическата мода и модната история, която допълва усещането за непреходността на стила. Дори непредубеденото око на зрителя усеща в цялата и красота, пищността в лятната колекция на дизайнера. Верен на своя стил, той разкрива прозрачната си дефиниция за женственост и елегантност, в която ключовата дума е изящност. Специален фокус Лакруа поставя на аксесуарите и допълнението, сред които почетно място заема дамския колан, центриран на кръста. След години на смяна на талията, творецът е категоричен, че е време тя да заеме нормалните си параметри и се връща към класическата интерпретация в това отношение. Предпочитаните от Лакруа материи са куприна, сатен, тафта, шифон, които са особено благодатни за неговия бароков, величествен и романтичен стил. В лятната си колекция той залага на умерените дължини и предпочита да закрива женските колена. Част от цветовите съчетания са черно с жълто и черно с бяло, като водещите акценти насочват към впечатляващите цепки. Take a chance.
Няма да е пресилено, ако наречем Лакруа цар на цветовете, защото тъкмо това колористично богатство му е отредило мястото на един от най-живописните съвременни модни творци. Вдъхновен от природата на Арлизианския край, той залага на почти всички цветове в палитрата, внушавайки по този начин свежест, жизнерадостност и позитивна естетическа нагласа. Произведенията му са подчертано женствени, някой би ги определил като послание към уравновесените жени с апел за по-голяма умереност, баланс и спокойствие, но друг би забелязал стаената, но не потисната страст, чувственост и купнеж. За разлика от други свои съвременни колеги, Кристиан Лакруа успя да съхрани поетичното си, нежното си усещане за образа на жената и не допусна дори и намек от каквато и да било емоционална агресия, самоцелно разголване и деестетизиране на дизайна. Приключва днешната емисия на модното шоу «Чаровната диктаторка». Насочихме вашето внимание към актуалното творчество на един от най-влиятелните френски дизайнери Кристиан Лакруа. Дизайнерът, който каза: «Ние, дизайнерите, трябва да създаваме мечти». Искрено се надявам, че успяхме да задоволим вашите естетически и информационни потребности. Толкова от мен, Любомир Стойков. Желая ви здраве, любов, благополучие, красота и, разбира се, много елегантност.